Добър ден отново. Първата среща с Продължаваме промяната мина добре. Препотвърдихме програмата управленска и законодателна, която съставихме преди две седмици заедно. Не сме коментирали структура и персонален състав на Министерски съвет, докато не минат разговорите ни с Има такъв народ и Демократична България. След това ще имаме втори кръг от разговори вече по структура и персонален състав, след като се уверим, че имаме мнозинство по управленската програма и по законодателната програма. Колегите от Продължаваме промяната поставиха едно искане. По време на преговорите и мандата да бъде държан толкова, колкото е необходимо, за да бъде прието антикорупционното законодателство, закона за КПКОНПИ и да бъде избран Бойко Рашков за председател. Разбира се, на първите разговори ние ще изслушаме всички искания, всички условия на всички партньори. След това ще търсим вече съгласието по останалите въпроси. За сега най-важно е да приемат и да препотвърдят управленската и законодателната програма, така че първата задача по програмата с ПП е постигната. Днес ще потърсим за среща Има такъв народ, вероятно за утре ще ги поканим на среща и след това и Демократична България. Демократична България пожелаха да бъдат последни. Заповядайте за въпроси. Да, бихте ли, казали госпожо Нинова, поставихте ли въпроса и ще поставите ли въпроса за подновяване на договорите, разговорите с Газпром и за оттеглянето на нотата за изгонването на 70-те служители на посолството руското? И още един въпрос. Не смятате ли, че след всичко, което се случи през управлението, през последните месеци, пък и миналата година, Бойко Рашков е твърде компрометирана фигура, за да бъде начело на антикорупционната комисия? По първия въпрос. Не сме поставили условия, тъй като този разговор беше проведен по време на приемане на програмата. И в нея е записано, че ще положим усилия за възстановяване на отношенията с Руската федерация по дипломатически път и да не допуснем да се закриват посолства и да се скъсват отношенията между България и Русия. В програмата е записано, че България ще търси разговори с всички възможни доставчици на газ, което не изключва и Газпром. Така че този въпрос за нас е затворен. Той е прият от трите партии, разписан е в програмата и е решен. Що се отнася до фигурата на Бойко Рашков, мисля, че обществото трябва да даде оценка за неговата работа. Всеки може да дава субективни преценки, да дава мнения, но в крайна сметка обществото представлява. Госпожо Нинова, а кога ще стане ясно името на премиера, този петък ли ще отидете с това име при президент? Както вече знаете, обърнахме се към Продължаваме промяната да дадат кандидат за премиер. Поех ангажимента да мислят по този въпрос и да го дадат на вторите разговори, едва след като се уверят, че сме осигурили мнозинство за програмата. Тоест няма да говорите за структура на правителство и премиер, преди да сте сигурни, че имате 120 гласа, така ли да разбирам? Точно така, 121 поне за политики и за този списък от закони, който трябва да приемем в следващите 6 месеца, който гарантира възможност да влезе в сила плана за възстановяване и устойчивост и средствата за България, който гарантира продължаване на подкрепата за бизнеса в следващите зимни месеци за тока, който гарантира социалната политика, на която знаете, че ние държим изключително много. В програмата е разписано въвеждането на безплатни учебници за деца, безплатни лекарства за деца, увеличаване на вдовишката добавка на пенсии, преизчисляване на пенсии от 1 октомври. Всичко това за нас е изключително важно и едва след като се уверим, че имаме 121 депутати, които да го приемат, след това вече ще говорим за персонален състав. А какъв срок си давате за тези 121, защото знаем, че има и конституционни тълкователни решения, според които мандата не може да се бави безкрайно? Да, конституцията не е достатъчно ясна по отношение на третия мандат. Няма конкретика, има тълкования за 7 дни, за 14 дни и така нататък. Зависи от разговорите, които ще водим утре и други ден с ИТАНА и с Демократична България. Ако бързо постигнем съгласие по програмата, това означава, че бързо можем да преминем към втория етап, персоналния състав. Ако има затруднения още в програмата, вероятно ще се забавят нещата. Забравих да информирам, че разговаряхме с Продължаваме промяната да оставим програмата отворена за предложение на Има такъв народ,
тъй като те не участваха в първия кръг от разговори, когато я приемахме, и законодателната, и управленската, да им дадем възможност, ако искат нещо да допълнят, но да стъпим на това, което вече имаме. Така че от тези разговори зависи как ще продължим нататък. Спокойно, всичко ще е наред. И ще бъдете информирани. Да ви попитам принципната позиция, казвате, няма да, не сте коментирали, няма да коментирате за сега имена. Вие казахте, че Кирил Петков не го приемате като вариант за премиер. Има ли друг човек от ръководството на Продължаваме промяната, който не бихте приели? Ще изчакаме предложението на Продължаваме промяната и тогава ще коментираме. Но да, господин Петков направи тази стъпка назад, многократно съм казвала, уважаваме го за това решение, той направи лична жертва в името на това да има правителство и да продължим напред. Ще изчакаме какво ще предложат Продължаваме промяната, тогава ще коментираме. Госпожа Жанова, депутатът от Продължаваме промяната Александър Дунчев заяви, че няма да подкрепя правителства, които не поставят край на порочния модел на ГЕРБ, и цитирам, доразвит от БСП в модела на калинките политически функционери. Как ще съберете 121 глас, след като дори депутати от Продължаваме промяната заявяват, че няма да ви подкрепят? Господин Дунчев е по-скоро човека, който не иска да се бори с стария модел, защото го чух в едно интервю да казва, че при ГЕРБ управлението е било добро, че той е работил много добре с Десислава Танева като земеделски министър на ГЕРБ и така нататък. Така че той сам се е опровергал. Госпожо Нинова, как смятате да преговаряте с Има такъв народ по отношение на кандидатурата на Бойко Рашков за председател на антикорупционната комисия, при положение, че от партията многократно изявиха притеснение именно с тази фигура и имат забележки по закона, който в момента е внесен в Народното събрание? Само да допълня, как обществото би се произнесло за Бойко Рашков и неговата работа, той на избори не ходи. Ще преговаряме спокойно. На въпроса ви как ще преговаряме? Спокойно, аргументирано. Търсим мнозинство, което да е твърдо срещу досегашния модел на управление, което да подкрепя съдебна реформа, а тя минава и през промяна в КПКОНПИ. Ще казваме тези аргументи, ще вадим случай на модела на управление на ГЕРБ. Ако подкрепят, подкрепят. Ако не, няма да имаме мнозинство и ще отиваме на избори. Всичко е нормално, аргументирано, ще бъде публично. Ние искаме да положим усилие, да съставим работещ кабинет и да има работещ парламент. Да се приемат необходимите закони, да се посрещне тежката зима, която ни чака. Представете си, например, че се наложи заради кризата с газа да направим таван на цените. Една добра практика вече в Европа. Таван на цени не може да има през зимата без работещ парламент, който да приеме промени в редица закони. Само един пример давам. Другите 22, които са за плана за възстановяване и устойчивост, преизчисляване на пенсии и така нататък. Това ни е целта. Сигурност в държавата, спокойствие за хората за идващите месеци, работещ парламент и правителство. Полагаме усилия, водим колегиален, уважителен разговор с всички. Ако се получи, получи. Ако не, отиваме на избори.